Здравейте, Open Fest! Здравейте, Open Fest! Добре, малко сте се събудили. Още малко да се събудим. Както хилядолетната мъдрост на PowerPoint презентациите ни съветва, искам от вас да ми кажете, ако не вие, не знам кой, какво значи отворен. Трима души, таймера тече. Господина зелената шапка. Отворен. Какво значи отворен? Добре, супер. Отворко, добре, супер. Достъпен. Прозрачен. Не затворен. Добре, виждам, че сме от една порода. И моят отговор е подобен. Малко по-простичък. Това е отворен. Това е затворен. Отворен значи, че мога да мина от другата страна и, както се каза, имам достъп. Имам достъп. Достъп до какво? Ами днес ще си говорим за достъп до информация, достъп до някакви ресурси, на които може би имам право, достъп до някакво място, където не мога да стигна лесно, достъп до участие, да съм част от нещо, достъп до взимането на решения, които касаят мен, достъп до някой човек, от когото нещо зависи, и най-подир достъп до идеи. Достъп до идеи. Да обменяме идеи. Защо искаме достъп до тези неща и защо искаме достъп до тези неща в нашите институции? Значи ние започнахме лекцията с, аз съм го нарекал, митичното животно отворена институция, защото това е нещо, което уж всички търсим, а все не се получава. Защо обаче го търсим? Ами, първото нещо е, ние имаме право на този достъп. Както имам право да разбера, когато платя на майстора си, какво прави вкъщи, както имам право, когато платя на лекаря ми, да разбера той как планира да ме лекува и защо. Всъщност доста лекари не обичат това право, но ние го имаме. Така е логично, когато съм платил с данъците си на една институция да върши услуги за мен, да искам да се информирам какво прави тя. Аз имам това право. После, това ми позволява да преча да се случват злоупотреби. Защо се случват злоупотреби? Защото когато дам на институциите да решават нещо, им давам власт. Тази власт им трябва, за да налагат правилата, с които живеем всички заедно. Когато обаче има власт, става изкусително да злоупотребя с тази власт. И затова достъпа до това какво се случва ми помага да преча на тези злоупотреби. Не винаги всичко е злоупотреба, което не ми харесва. Понякога е просто грешка. И както всички ние, надявам се, тук знаем, когато две очи видят нещо, шанса за грешка намалява двойно. Айде не двойно, но поне. И не на последно място, дори не просто за да предотвратя лоши неща, но и за да помогна да се случат добри неща, може би има нужда от мен. И когато аз не мога да стигна до там да дам своя дан, така че да направим нещо добро заедно, ние всички губим. Може би за повечето от вас залата, не знам дали за всички, тия всички неща звучат като някаква алабала, която са научили преди около 24-7 години. Защото в крайна сметка, когато програмираме, работим в екип, създаваме някакъв софтуер, от десетилетия наред е ясно, че най-чистият начин това да става, за да имаме оптимален резултат най-бързо, е всичко да е видимо за всички. И дори сме си кръстили с този небогоугоден език да се обвиняваме един друг, кой ред е написал в кода.
И въпреки това не ни пука. Не го считаме като обида, считаме го като нещо смислено, за да можем да видим откъде идва грешката и как да я поправим. Обаче, когато се сблъскаме с държавата, общината, политиците, чиновниците, бе въобще уния другите, нали, които не сме ние, те не публикуват данни или поне не достатъчно данни, крият от нас информация или поне не я казват сами, не ни въвличат, не искат нашето мнение, не искат нашата помощ, а ние уж знаем. Опа! И сега здравейте отново. Яна вече ме представи, аз съм Жоро Пенчев. Занимавам се с софтуер от къде 20 години, програмирам, анализирам, менажирам. Доста голяма част от тях в една компания на име Астея, която може би част от вас познават. Известно време съм прекарал в МИ. Известно време съм се занимавал с така наречения Civic Hacking в общество БГ, което може би познавате от портала за отворени данни, инициативата за отворен код в държавата и така нататък. Занимавал съм се с стартъпи, с инвестиции и съм се занимавал много с градски политики, включително като част от съвсем нова инициатива на име екипа на София, която цели да предлага решения за града отново, въвличайки колкото може повече хора и стъпвайки на данни. Освен тези професионално-обществени задачки, съм бил в администрацията. Доста време съм прекарал в общинската администрация и малко по-малко време в националната администрация, последно като съветник в Министерството на електронното управление при Божидар Божанов, който ще говори след мен. Чуйте го. И всъщност голяма част от моя смесен опит в тези две места е да се опитам да разбера защо практики, които изглеждат очевидни в горното квадратче, не се пренасят толкова лесно в долното квадратче. Пак да припомним. Изглежда, че държавата, общината, политиците, бе въобще всичко там не прави това, което за нас изглежда очевидно. Само за нас изглежда очевидно. Не, разбира се, не съм го измислил аз. Това нищо, което ви говоря тук, не съм го измислил аз. Има едни добри хора, които 2011 година създават така наречения Open Government Partnership, който си задава същите въпроси и вече сумата и страни по света са обещали на гражданите си, да, ние вече ще ги правим тези добри практики, защото вие сте прави със сигурност, така заедно можем повече. България също е член на OGP, има изработени няколко плана за действие с конкретни стъпки и така нататък. Част от тях дори са изпълнени, имаме си портал за отворени данни с променливо качество, имаме обществени консултации на всеки законопроект, имаме оценки за въздействие и така нататък. Тоест нещата се случват, но се случват ужасно бавно, ужасно трудно и не както ние сме свикнали. И тази презентация е един опит да си кажем защо. Защо се получава така? Дали е просто защото всички в администрация са ужасно лоши и не стават? Тук има хора от администрацията, така че не, нали, не са ужасно лоши, стават. Или все пак можем да се опитаме да си отворим така сутрешно ума и малко си отворим сърцата и една емпатия да ни обземе за това какво е живота в администрацията и какви са причините нещата да не се получават по най-оптималния начин. Ние си казахме, че ние в нашия отбор, когато пишем код, той е видим за всички, всички виждат хранилището, кой какво е написал, виждаме се всеки ден на стендъп и някои дори стоят прави на стендъпите, казваме си какво се случва, търсим помощ един от друг и така нататък и така нататък. Обаче това го правим вътре в отбора, нали? Не го правим за целия свят. И всъщност излиза, че администрацията прави нещо подобно. В администрацията има прозрачност, даже бих казал, че всяко дишане на администрацията е в някакъв документ, който съществува някъде в деловодната система и може да бъде проверен от администрацията. Тоест, може би ние просто не сме от отбора на администрацията
И нашето предизвикателство е да разберем как да сме заедно един отбор. Как администрацията ни вижда нас, гражданите, нали, аз съм бил от двете страни, мога да си представя, могат да ни кажат няколко цитата, с които съм се сблъскал в последните години. Дайте да обсъдим, дайте да въвлечем, дайте да питаме. О, не, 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 ще стане една говорилня. То така или иначе в StrategyBG те са 7 човека, които пишат коментари. Има ли нужда въобще от повече? За какво да им казваме каквото и да е? Ама не ПО-тата ли да питаме? Не, Боже упази. Освен това, ние там с отворените данни сме много прилежни. Много често качваме PDF-чета с скриншоти, сканирани в портала. А толкова всеки тръгне да си проверява, какво ще стане? Ще падне покрива. Какво да стане? И моето любимо, това е от последните 6 месеца, нали, тая реплика чух и бях така, на път да прекратя всичко това. А какво ще стане, ако всеки тръгне да си иска парите? Значи, ние приемаме една мярка. Случая беше да дадем на... Ние сме приели отдавна, разбира се. Даваме на младите майки някакви помощи, ако те са студентки. Обаче им ги даваме, ако те си го поискат, да го декларират, че са студентки, ако си кажат в болницата, напишат една формичка, знаят, че всичко това въобще съществува като вариант, прочели са някъде на сайта на Агенция социално подпомагане, случайно и така нататък, и така нататък. И съответно, примерно 5%, цитирам, нали, така свободно, 5% от майките взимат тези помощи. Ако аз казвам, добре де, обаче вие знаете всички майки, всички студентки, нали, това е известна информация, не може ли просто да им дадем тези пари, без да трябва те проактивно да си ги потърсят? Не може. Да, не може, защото законът е такъв, те трябва да си го поискат, волеизявление и така нататък. Обаче също, ами ако всички си ги поискат, ами то няма да стигне бюджета в държавата. Тоест ние не сме приели мярка съобразно бюджета в държавата, ние сме приели съобразно това, че 5% от майките ще си поискат тези пари. И този тип на мислене е счупен. И сега ние трябва да разберем защо, какъв е стимула, който създава този счупен тип на мислене. Тоест, ние трябва да намерим каква е формулата на това да сме отворени. Какви са факторите, как да им повлияем. Ето тук една космата формула от Wikipedia. Сигурен съм, че истинската формула е даже още по-сложна. Ние няма да я намерим днеска тук. Но ще се опитаме да минем по класическия програмистски път. Имаме един проблем, както Яна каза по едно време. Имаме един проблем, трябва да разберем защо съществува този проблем. И след това да си кажем как адресираме тези причини с конкретни решения. Нали? Това е много, много просто. Всички тези неща, които си казахме като реплики, са всъщност реплики, които ние самите бихме казали. Нали? Аз ще ви уверя в това нещо. Но те се превеждат в... За мен е 4 основни компонента. Не мога да съм по-отворен, нямам техническата възможност, законодателната възможност, процесът и така нататък. Не искам да съм по-отворен, може би ме е страх, нещо, не съм сигурен, че това е най-доброто, нямам време, не ми се занимава и така нататък. Не знам как да съм по-отворен, не знам, че това въобще е нещо, не знам защо е полезно. И не бива да съм по-отворен, защото нали, ще стане нещо по-лошо. Това са за мен 4-те компонента на затворената институция, която не общува, не е прозрачна, не дава информация. И тези 4 компонента идват от някъде, те имат смисъл. Нали, те не идват от само себе си. Всички те идват от едно усещане, което ние хората споделяме. Нали, хората в администрацията са също хора. Те даже понякога спират да бъдат в администрацията, отиват в бизнеса, случва се обратното и така нататък. Ние извън администрацията, дори ние програмистите, нали, също сме хора, също имаме тази нужда да контролираме нещата. Някои по-малко, други повече. Всички тези 4 компонента са от необходимостта да имам контрол върху това, което се случва, за да мога да усещам, че давам най-доброто от себе си. Когато нямам контрол, губя почва.
Когато казвам, че е нещо говорилня, то това може би е защото някой ми е казал да направя нещо в последния момент и ми остават 2 дни и аз ако трябва да свикам една работна група, да чуя всички, те много обичат да говорят, нали, това не е лъжа, всички много обичат да говорят, особено НПО-тата. Аз съм член на много НПО-та и аз, както виждате, много обичам да говоря. И накрая на всичко това, аз съм се отчел, въвлякал и така нататък. Давам им нещо, те ми връщат още толкова обратна връзка, давам им го пак, те ми връщат още толкова. И аз в един момент виждам, че те не казват нищо, което на мен ми е полезно, а просто много обичат да говоря. Тоест, моят опит ми казва, че всъщност това не върши работа. Правилно ли е? Еми не е правилно, защото в крайна сметка в много важни случаи може да свърши работа. Обаче, нещата отиват натам. НПО-тата. Понякога просто ме е страх да споря, защото на мен са ми дали да защитавам една теза или дори аз съм стигнал до тая теза. Знам, познавам средата и нямам желание да защитавам това нещо пред хора, които не познавам, само защото трябва. Аз и нямам доверие, не комуникирам достатъчно с тях. Те ми пишат едни писма, пращат ми заявки по СДОИ и така нататък. Всъщност те са все едно моите врагове, аз ги усещам като врагове. Нямам никакъв стимул да комуникирам с тях и да ги привличам. Ние там с отворените данни сме много прилежни, качваме си PDF-четата. Всъщност, аз нямам нищо по-удобно. Всъщност, начина да си публикувам по закона отворените данни е това за мен, никой не ми е дал нищо по-добро. Тоест, всички тези реплики, ако аз застана там, вероятно ще си ги кажа по същия начин. И точно това се случи на мен. В един от така първите си досези с администрацията трябваше да участвам в изработката на документ, съществен, който целият ми инстинкт казва трябва сега да го направим 2-3 месеца предварително, да викаме всички, да ги питаме, да имат какво да кажат, да проучим опита от чужбина, да го обобщим в едно екселче, да видим кое е най-важно да приоритизираме, да го преведем, да го съгласуваме с юристи и така нататък и така нататък. Обаче, имахме много малко време. Имахме тези, които аз знаех, че са важни, но които знаех, че ще трябва да се спорим много по тях. Другата страна не беше добронамерена. И в крайна сметка беше по-лесно за мен да вдигна 3 телефона, да завъртя на хора, които знам, че знаят за какво става дума, много непрозрачно, да придобия ценното познание и да го вложим в конкретния документ. Естествено, не се прави така. Защото това са 3 човека, които аз познавам. Силвина познава още 3. Извинявайте, не знам всички, Дончо, няма го вече Дончо. Дончо познава още 4 и така нататък, ето го Дончо. И съответно, това не е правилният начин. Това обаче изглежда правилният начин в конкретен набор от обстоятелства. И нашата задача сега е да намалим този конкретен набор от обстоятелства. Добре, каква е идеалната картинка? Аз си описах накратко, но сега ще ви дам една по-идеална картинка. Това е идеалната картинка. Няма по-идеална картинка. Идеалната картинка е да имаме достатъчно време за всичко, да имаме пълната информация, всеки, който иска да може да бъде въвлечен, да даде мнение, това мнение да не е шум, ние да синтезираме всичко ценно от това мнение и накрая да произведем най-добрия за всички нас като общество продукт. Това е идеалната картинка. Можем ли лесно да стигнем до там? Еми, не. Не. Сега, какви са причините? Причина номер 1 да няма прозрачност е, разбира се, корупцията. Обаче това не е интересна причина. Ние тук няма да си говорим за корупция. Всички знаем, че е ясно, когато аз искам да злоупотребя, ще скрия информацията, нали? Това не е интересно. Няма какво да си кажем тук. Корупцията си се бори. Прозрачността е начин да борим корупцията и затова ние налагаме цяло това законодателство и водим въобще този разговор, за да предотвратим тази корупция. Как обаче да го приложим това на практика? Второто нещо е оперативност, което си говори. Много често няма време,
този тип на безкрайни дискусии не води до никъде, то понякога наистина не води до никъде. Нали? Края на работната група има един доклад, в който всеки си е казал мнението, това е, няма синтез, някой пак трябва да реши. И тогава какъв е смисъл от цялото нещо? Нали? Тоест втората причина е нуждата на администрацията да е оперативна, защото администрацията има една камара задачи, които се случват нон-стоп. Третата причина са техническите неуредици. Прага да сме прозрачни за администрацията е неочаквано висок. Неочаквано. Аз не очаквах да е толкова висок. Ще ви дам един пример. Миналата година, тогава бях в Министерство на икономиката, но се занимавах пак с отворени данни и отидох в агенция по горите. Не знам колко от вас, нали, следят там доста щекотлива тема. Агенция по горите, много потенциал за злоупотреби, сече се, не се дават разрешения и така нататък. Има данни, нали, в едни доста ужасни базички, но ги има и ние трябваше да ги отворим, защото се отваряха зле. Добре, обаче, отидувам аз веднъж, дваш, триш, мисля, че 7 пъти ги изброих, седя по половин ден лично. Отивам, валя от базите, едни CSV-та, трансформираме ги, закачаме ги и така нататък. Пъхаме ги в тула на портала за отворени данни и се чупи. Просто се чупи, не става, дава грешки. Обаждаме се на разработчиците, какво става отзад, тук едни индекси, така нататък, така нататък. Сега представете си, че това не съм аз, нали, който има този стимул сега специално да докаже, че това с отворените данни става, а това е някой си там в агенция по горите, който взима заплата от 1100 лева, примерно. И прави още милион неща. Еми няма да го направи, разбира се, защото портала за отворени данни е смотан. Така, в агенция по горите поне има данни. На много други места няма данни. Те въобще не съществуват. Няма как да сме прозрачни нещо, което не го знаем. Не може да ги публикуваме. Нямаме, не ги събираме. Няма такива данни. В София бяхме попитали за сигналите. Не знам дали някой от вас е ползвал Call Sofia BG. Това е там, където можеш да подаваш сигнали. Супер, поне един човек го е ползвал. Двама, трима човек. Добре, всички сте го ползвали. Там може да подаваш сигнали, случва се евентуално нещо и така нататък. И ние искаме да анализираме, добре, ама какво става, нали, на практика с тия сигнали? Всъщност, колко време отнема да се разпределят, колко време отнема да им се реагира, как завършват, какви категории си и така нататък. Е, няма такива данни. Няма, не се събират. Те очевидно са в системата, но никой не ги вади по никакъв начин за справки. Тоест, много случаите няма как да сме прозрачни, защото някой не си е свършил технически работата. На други места пък има твърде много данни. В една група с Министерство на образованието се занимавахме с тази задача, как да си спестяваме една камара бележки, тъй като цялата информация, аз какво уча и какво се случва, е в регистрите. Нали? Всеки може да си я види. Кога съм болен, в регистрите, така нататък, така нататък. И не знам дали знаете как се обменят данни в държавата. Трудно е. Между институциите минават през едно нещо наречено Regix. За всяка администрация, която се върже, даже за всяка информационна система, се пише един адаптер, защото някога така е направено. И за да мога аз или Министерството на образованието да даде такива данни за мен, някой трябва да ги поиска официално, с разрешение. Някой служител по данните казва да, окей, може, не, окей, не може. И сега в нашия случай казват не, окей, не може, защото вие ще получите така всички данни, пък те не ви интересуват. Това са прекалено много данни. Нали, всичките данни за това какво е човек, какви оценки има и така нататък. И така нататък. Защо са ви толкова много данни? Ами не ми трябват. На мен ми трябва само да знам човека дали е записан някъде, за да му издам картата за градския транспорт. И сега това или, нали, аз му казвам булшит. Нали, това е очевиден булшит, защото ако само имаше технологичната възможност да кажа дай ми само тези данни или с този токен, който ми дава тия права, ми дай ето тази проекция или тази извадка от данните, би било супер. Това е проблем, който сме решили преди 68 години и някакси би трябвало да може да се случва. Обаче не се случва. Така че голяма част от тези
обяснения има твърде много данни, има търговска тайна, има лични данни. Е, има лични данни, но могат да се анонимизират хората, са направили решения, има изкуствен интелект, да, но не е направено. Така че хората в администрацията закономерно се притесняват, защото някой ще ги осъди. Някой ще ги осъди, защото са дали личните му данни. Те не знаят как се анонимизират. Значи има един проблем. После, хората са глупави. Сега това е тъжно, нали, тъжно, но факт. Хората са глупави. Когато изнесем някакви данни и сме прозрачни за това какво се случва, някой, може би злонамерен, ще ги интерпретира по някакъв начин, който ще стигне до много други хора и ще представи мен в лоша светлина. Може би не е така, някой ги интерпретира от зле, защото не знае, не може или защото е злонамерен, но това ще се случи. И тогава аз защо бих дал тия данни? Не само данни, всякакъв вид информация. После, много често съм ограничен от законите. Например, на мен ми се случваше да кажа, дайте, аз ще помогна, тук имам този опит, мога да свърша тая работа, да ви дам тая информация, така нататък. Да, обаче ти нямаш роля. Ти нямаш формална роля и следователно аз нямам право да ти предоставя никаква информация. За да имаш формална роля, аз трябва да сключа договор с теб. И да си консултант. И утре във вестите, леле, супер много консултанти се назначиха. Още повече аз като съм консултант, на мен не може администрация ми плати 10 лева за тази консултация, защото после някой ще каже, ама това е супер несериозно, за какво ги наймате тия консултанти и им плащате 10 лева? Те са някакви калинки, тук само сте ги уредили. Трябва да ви дам поне 1000 лева, за да тежи така, нали? Обаче като наймат 3 консултанти за 1000 лева, стават 3000 лева. И като те трябва да ме консултират 7-8 месеца, минава прага за обществената поръчка. И тогава не може просто така да попия знания. Тоест има законови ситуации, които при това са смислени. Нали? Ние всички ще кажем, естествено, аз няма да изхарча и така просто 30 000 лева за консултанти, трябва да разбера защо са ми необходими. Не може да си назнача който си искам за 70 000 лева, трябва да направя конкурс и така нататък. Нали? Всичко това е смислено. Но ние си казваме, айде, питайте ни малко повече, питайте ни, ама няма как, защото утре някой ще бъде наказан, евентуално осъден, за това, че е споделил информация с някой, който няма договор. Освен това, всеки може да каже каквото си иска, обаче накрая моето име стои. Значи отдолу аз съм съгласувал от администрацията, аз съм дал нагоре по веригата. И понеже аз, може би, от тази тема не разбирам чак толкова, се е наложило се доверя на някой, че той разбира, обаче моето име стои отдолу. Нали? И може би този някой е написал един доклад, аз съм оплатил по граждански договор, супер, че ми е платено, на този някой никой няма утре сметка, ще ми търсят на мен. И тогава какъв е моя стимул аз да го въвлека, този човек? Тоест, нали, имам такъв проблем с това, че аз в администрацията може би нямам достатъчно познание и нямам доверието на другите хора, които евентуално имат познанието, защото аз отговарям. И разбира се, нали, нямам сили, нямам време, това отнема ужасно много време да въвличам всички, да публикувам, то само аз само отворени данни ли ще публикувам, то целият ден мина. Нали, аз имам да свърша още 1000 неща до 5 часа. Наистина, това наистина е така. Това е, може би, едно много кратко резюме, не е изчерпателно, на причините, поради които една администрация и един конкретен човек в администрацията избира да бъде затворен, да затвори вратата. Няма информация, няма човек, няма проблем, няма колаборация. Ние сме си свършили работата, това е. И никой, и защо да ги обвиним? Няма как, няма причина да обвиним, защото ние сега сме разбрали какво стои за това нещо. То не е една злонамереност, то не е уф, вие гражданите нищо не ставате. То е просто една система от стимули, която ние системно трябва да можем да решим по някакъв начин, за да сме по-отворени. Защото да се върнем в началото, защо сме по-отворени. Нали? Грешките, капацитета за употребите, нали? Така нататък. Та така, ето сега какво стана с формулата, компонентите, нали? Калпав е софтуера, няма данни, не е сигурно и без това никой не участва. Когато участва, не съм сигурен, нямам им доверие. Освен това нямам време, как да го организирам всичко това. Ние сме 3 човека тук в този отдел. Едната е в майчинство, другия е постоянно болен, четвъртият от вкъщи и така нататък. Сега, когато имаме тия компоненти, искаме да им дадем някаква тежест, за да приоритизираме. И
Ето я тежестта. 20% калпа в софтуер, 5% няма данни, 10%, 5, 40, 20. Как ги измислих тия числа? Еми, с изпитания в администрацията начин, гледах в небето. Наплюнчих пръста, казах скоростта на вятъра и сложих едни цифрички. Защо ги сложих тия цифрички? Защото няма данни. Няма данни. Нямам данни. Не мога да измисля по-умни цифри, затова не мога да сложа тежести. Няма да приоритизирам. Това си е формулата, остава без тежести. Ще трябва да бориме всички компоненти. Така, сега, какви все пак, какво може да направим все пак, нали, по тия въпроси? Пак казвам, голяма част от това се прави бавно. Първо, няколко елементарни технически стъпки. Номер едно. Абе, стига сме правили смотан софтуер за милиони левове. Стига. Стига, не мога да платим милиони половина за някакъв портал, който не може да свърши основната си задача да консумира 1 гигабайт данни динамично. Това не може да става. Не може. Първата задача, стига сме правили калпав софтуер. За тая работа всички вие сте отговорни. Участвайте в поръчките. Правете по-хубав софтуер. Не може да правят само 10 фирми софтуер, защото само те ги печелят. Като ги печелят само те, обожавайте. Да, досадно е. Обаче за всички нас е по-добре. Нали, все пак. Не можем да наказваме за това, че някой не е публикувал информация, не е въвлякал граждани и така нататък, ако преди това не им дадем инструментите. Не можем. Не можем. Ние може да слагаме всякакви неща в закона. В закон за електронно управление от 10 години, малко преувеличавам, но от много години, стои един член, който казва, не може да ви се иска информация, която вече има. Обаче никой не го спазва. Защо? Няма как. Няма как. Няма системи, няма връзки. Без да им дадем инструмента, не можем да го искаме това нещо. После, трябва да похарчим повече пари за събиране на данни, защото данни няма. Сега вече лесно се събират данни. 2022, купуваме сензори, финансираме някакви процеси, които след това даже са устойчиви, нямаме хора, които да анализират данните и така нататък. Откъде пари за това нещо? От Европа. Има сега оперативна програма, която трябва да се погрижи за тази задача. Ето една хубава новина от тази лекция. Значи ще имаме пари за данни, сега остава да бъдат, нали, кадърно оползотворени. По-гъвкав той е прословут Regex, или най-добре да го махнем и да сложим нещо ново. Когато обменяме данни помежду си, да не е всеки път да пише адаптер за още пари. Нали? Да мога да си заявя каква справка, за какви права, за какъв токен и така нататък. Има го част от това, смотано е, трябва да го подобрим. И, нали, най-финалната стъпка, до която трябва да стигнем, е въобще достъпа до данни да бъде унифициран. Това също ще се направи с европейски пари, живот и здраве. Също хубава новина. Идеята на всичко това е всички тия публични данни, не само публични, да бъдат по един и същи начин консумирани, да е лесно, да е лесно. Всички софтуери след това по един и същи начин. Не всеки са всеки, не всеки за още милион лева и така нататък. Структурни решения. Значи, когато имаме данните вече, нали, като сме свършили първата част, те да са достъпни навсякъде в реално време. По този начин информацията има без някой да трябва да прави нещо и да си хаби времето. Това е същественото нещо. Когато обаче данните са навсякъде в реално време, идва господин министър-председателя и казва, ама чакайте малко се, не може ли ние първо да видим данните, да видим какво се случва и след това и вие да ги видите. Защо? Защото си казахме, нали, има злонамерени интерпретации, хората са глупави, трябва да мога да реагирам бързо, защото националната сигурност, вярно, всичко е вярно. Еми, може, сигурно може. Нали, може някои неща трябва, може отложено да ги виждаме, други неща в реално време. Например, въздух е хубаво в реално време да го виждаме. Нали, знаете какво прави Столична община? Така, като види нещо в реално време, ни дава да паркираме по лентите и сме решили проблема. И зелен билет ни дава, возим се безплатно в същия ден, в който въздуха вече е зле и сме решили проблема. Не. Инструментите за участие да са по-удобни. В момента аз, за да съм активен гражданин, трябва да си го поставя за цел. Нали? Трябва да си го поставя за цел. Трябва начините на участие на граждани, които закона по някакъв начин е вменил, може би под европейски натиск, да бъдат много по-достъпни, да е много по-лесно, много по-лесно да си дам мнението, да участвам, да видя какво се случва. Не е още лесно. Можем да го направим обаче.
администрацията да е проактивна. Сега, когато я освободим цялото това време, администрацията може да е проактивна. Може да търси, може да казва, абе, вижте, аз правя това, това и това. Нашия график е това, това и това. Да, този график го има публикуван в ПРИС, информационната система, нали, знае се какво ще прави правителството, горе-долу. Някой трябва да провери. Проактивно да се казва, това ще правя, търся вашето мнение, анкети, кажете, та-та-та-та-та. И когато събирате много мнения в 2022 година, всички сме били в социалните мрежи, какво се случва? Получаваме една камара глупости. Получаваме тролове, шум, нищо смислено, всичко това вече е казано, хората не познават контекста, пък дават акъл идеи и така нататък. Ние трябва да имаме технологията да се преборим с този шум. Ако направим лесно участието, трябва да може да се справим с шума. Като се приберете вкъщи, разгледайте това нещо Ви Тайван, върче от Тайван. Тайванците са имплементирали една сложна система от решения, но най-същественото се казва Полис, което ползва изкуствен интелект уж, нали, за да може да канализира по някакъв начин шума. Тоест хора, които много спорят и всеки си има мнението, след няколко стъпки итеративно водени от технологията да стигнат до някакви 5-6, нали, решения, които след това decision maker-а да взема. Не е трудно, прави се, можем да го интегрираме и ние. Човешки мерки. Какви са решенията от човешка гледна точка? Както казахме, в администрацията просто няма капацитет. Там няма достатъчно кадри, които достатъчно добре познават всички теми. Те са претрупани от работа. Факт. Факт. Всеки в администрация, който аз познавам, е можел да свърши повече работа от мен. Повече работа. Аз направо съм изненадан колко работа може да бъде свършена между 8 и 5 часа, когато някой, нали, ти седи и ти чука на главата. Администрацията са много добри в това нещо. Въпрос е от цялата тая работа, каква част е ефективна? Нали, каква част е за нас върши работа? Така че ние тук имаме няколко решения, които вие трябва да си отговорите сами в основа на вашата предпочитана идеология за държавно управление. Нали, дали ние трябва да плащаме повече данъци, за да има повече администрация с по-високи заплати, които да могат да свършат тая работа, да привличаме там кадрите, тъй като ясно, че те няма да отидат доброволно там. Или трябва да сме по-гъвкави в това как привличаме капацитет в администрацията. Примерно да позволим по-лесно външна експертиза да се привлича, да има някакво гъвкаво работно време, да може да работя в администрацията и на друго място, и така нататък, и така нататък. Гъвкавостта има цена. Има цена. Тая цена е неустойчивост. Така администрацията няма сигурност, че ще може да свърши работата. И освен това, започват едни конфликти на интереси. Всичко има цена. Нали? Трябва ние да решим коя цена искаме да платим. После, да даваме възможност на НЕПО-тата да вършат работата, която искат. Сигурен съм, че не знам къде стоите вие с пушенето, аз съм много против пушенето. И има едни хора от Без Дим, които се борят за това да се подават сигнали по заведения, където се пуши. Обаче тия сигнали стигат до там някакво рези. Хората отидат на следващия ден, когато няма никой в заведението, снимат, казват, няма проблем, всичко е 6. Или отиват там и снимат снега и казват, не, тук не се хлъзга, снега се е стопил, нищо, че сигнал от преди 5 дни, примерно. Ако ние делегираме на хората, които и без това са активисти в тази сфера, възможности да осъществяват контрол, ние ще свършим много по-лесно работата. И изобщо, ако ние автоматизираме, делегираме процеси, които някой може да свърши по-добре от администрацията, защото еди какво си, то ние максимално много копчета, аз ги наричам копчета, т.е. хора, които в администрацията отмятат хартийки, трябва да се подпишат на едно място, въвеждат данни и така нататък и така нататък, могат да станат вместо това хора, които създават нещо смислено, които създават решения, които стратегизират, които превръщат своя опит досега в нещо ефективно, вместо да вършат нещо, което машина може да го върши или някой трети може да го върши. И последното важно нещо, което трябва да може да направим, е да планираме по-добре в администрацията. Това е нещо, върху което аз работих последната година много нахъсано.
в администрацията не се планира добре. Няма процес, който ние познаем от бизнеса. Това трябва да се промени вече включително нормативно. Трябва много по-кадърно да поставяме простото нещо. Какво искаме, това ни е целта? Как знаем, че сме постигнали, това е индикатора? Как ще го постигнем, това е мярката? Очудващо много стратегии не изглеждат по този начин, а трябва да изглеждат. Да имаме данни за това какво сме постигнали. Автоматично да виждаме, когато сме изпълнили мерки за чистене на въздух, в реално време какво се случва с въздуха. Данни за разходите, какво сме похарчили. Данни за човешкия ресурс, колко човека участва в това нещо. И така можем след това да анализираме ефективността, какво постигнахме, ефикасността, колко пари и хора изхарчихме и накрая какви са рисковете, как се е променила средата, на база на което да планираме пак. Нали? Много е просто, целият бизнес го прави. Трябва да можем да го правим и в администрацията. И сега остава, може би, най-трудното нещо, менталитет. Аз ви казах, че и аз като отидох да свърша някаква административна задача и моя първи импулс беше да съм затворен, защото е по-лесно. И видяхме всички тия причини. Аз мога да адресирам причините, но това недоверие, то е начин да съм сам за себе си, то е начин аз да знам най-добре. Това е менталитет. Това не може да бъде преборено структурно, не може да бъде преборено с пари, с софтуер и така нататък. Как може да бъде преборено? Като пипнем средата, като имаме отворени градове. Сега сигурен съм, че това не го очаквахте. Какви отворени градове? Да, не е ясно. Обаче е ясно, защото там, където ние живеем ден за ден, час за час, минута за минута, това през което минаваме, средата, в която прекарваме своето време, всъщност влияе върху нашия ум. И начина, по който гледаме на другите, и начина, по който гледаме на себе си. Така че една задача, която ние трябва да свършим заедно, е да можем да правим градовете по-отворени. Какво значи отворени? Ами, например, да нямам така наречените хоризонтални бариери, една магистрала, през която не може да се мине. Над магистралата строя мост, да могат да минат пешеходците. Сега, идеално е да строя моста, където има какво да свържа, не две голи поляни. Нали? Но, baby steps. Отворен град означава изненадващо да сме отворени към природата. Ние в града малко сме забравили природата и това ни е трудно да видим другия по някакъв начин. Когато ние пуснем природата в града, всъщност се научаваме на един нов начин на комуникация, който ни прави по-щастливи, по-лесно да общуваме. И последно, да проектираме това, което се случва в града и пространството, което захранва случващото се, по начин, който ни помага да правим неща заедно, да правим фестивали в кварталите, да имаме градско земеделие, където всеки нещо копа и заедно ядем плодовете. И така нататък, и така нататък. Да имаме възможности да се срещаме малко повече един с друг, което малко сме загубили и което ни дава този менталитет. Аз знам най-добре, аз нямам доверие, мен ме е страх. Не искаме да ни е страх. Да правим нещо отворено, означава да правим нещо заедно. Благодаря.